И здравейте хора! Днес ще отваряме на FFL ново купче. Ще видим и това май го. Но пак ми се пазя, за да може да не си го купувам с пари. Сега нека да видим какво е. О, не! Това никога не съм го правил. Това е малко гадничко. Опа! Оп! О! Помислих, че умрях. Окей. Това е супер гадно. Хора, това не можете да видите нищо. Не искам да защото трябва да се гледа пак някаква реклама. Откам. И пак реклама. Моля да скипна. Мога. Аре. Ще един път. И така. Не. И сега хора ще ви покажа какви купчета имам в FFL. Имам синьото, класическото. Имам в фрут. Имам ягодата, авокадото, портокала и домата. В животните имам челичката. Вижте я. И имам и... Това е някаква котка, не знам. Пичкет. Но както и да. Имам в машин, имам това. Според мен е много яко. Супер. И имам това. Това строго горе-долу към 6 лям. И аз го имам. В Sweet, в сладките, имам маршмелоу, имам пуканки, вижте колко са готини. Да. Имам пинк, имам такъв розов бомбон. Имам син бомбон и сладолята. Вижте, кефи ли? Мен горе-долу, кефи му. Имам в кейк, къпкейк, торта. Това не знам какво е. Торт, не знам. Имам бисквита и ябълков пай. Според мен много това ми харесва. И ако вас ви харесва, ударете камбанката и лайка. В сити имам това плувен басейн. Имам още такива тухли. Стена като стена. Пием това ми се падна наскоро горе-долу преди 2 дена. Ако ви кефи миналото, ударете лайк бутона. Това не знам какво е. В храните имам маки, имам суши, имам синьо сирене. Вас харесва ли? Ако да, пишете долу в коментарите. Никога не съм го пробвал. Не знам какво означава това. Имам кактус. И той мен много ме кефи. Цветето горе-долу. В гейм нямам нищо. Стоун имам. Имам такава огнена топка. Кеф имам. Сейлор. Това много изглежда на опаковката на Оро. Ако изглежда на опаковката на Оро, пишете долу в коментарите. И това беше от видеото. И чао!